Бедствено положение сме обявили от снощи от около 20 часа, което означава, че ВиК, ЕЛ и големи щети по отношение на това земеделската продукция, освен това и много паднали дървета имаме, които са паднали върху електропроводите и оттам имаме вече нарушение на ЕЛ захранването, няма ток по населените места, като няма ток няма ВиК и от така нататък, но създадена организация от снощи още от 20 часа нашия щаб за бедствия и аварии беше вдигнат, заедно с полиция и пожарна. Цяла нощ сме работили до към 02 часа. 2 часа ги освободихме, защото вече ставаше ненормално. Освен той рами, вали и има голяма опасност. Знаете, ток е все пак и така нататък. Тъмно, неудобно. И тази сутрин рано от 6 часа екипите работят, но преди да започне масовата работа по населени места, от 6 часа минахме и с кметовете сверихме къде са най-тежките поражения, къде кметствата имат нужда от помощ. Ураганен вятър, ураганен. След като има изтъргани стълбове и дървета, може да се представите. И всичко, което е по-високо и голямо и единично, е счупено. Населените места, които останаха в схемата на бедственото положение, са Сливополе, Ряхово, Кошарна, Стамболово, Борисово и Отделник. И там в момента работят екипи, както ви казах. Значи имаме нацяло унищожена селскостопанска продукция от рода на зеленчуци, овощарските производи, черешите в момента приключиха, в зелен вид ягода, това, прасковата плюс кайсията, ягодата е унищожена, частните стопани, краставици, домати, кой каквото е заложил за лични нужди. Разбирате ли, щетата като пари може да не е кой знае каква, но тя засяга всяко домакинство, а това са много пари, защото нашите хора са си стандарт е, вие го знаете какъв е, няма го коментирам. Всеки очаква.